Здравейте, имахме технически проблеми. На първо, че клипа спря, достигнахме лимита му. И на второ, звука и картината се разминават и може би втория епизод няма да го качиме. Но може и това да е от самия компютър. Не знам, ще го качиме към края на този епизод. Добре, да... сега ще играем само с един играч. Защото аз съм Калуян. Той е у нас, на гости. И сега тук е много тъмно. Къде е моето дърво? Къде си борща? Ще смъжа. Не съм Бърников, честно. Посади един... Абе, служи един саплинг да посадим дърво и да си събираме оттам. Да, ще сложим клипа епизод 2 в края на този клип. Не знаем дали ще го пресъш, защото се разминава. А може и да не се. Значи това ще го направим епизод 2, а другото епизод 3 да знаят какво ги очаква. Това е епизод 3. В епизод 2 разширихме островчето е по този начин. Сега засаждаме саплинга. Този епизод може да е няколко минути само. Така, да се видим единията. Да е мръднала. Може да е пребия. А пък то... що? Махни бамбука. Така. А да има от всички страна. От всички страни място да порасне. Трябва и тук да сложиш. Е, направи там кобълстона на... тука. И, да, мога да сложи пръст тук. Не, кобълстон. Ето видим да се регенерира тук. Да, добре. Браво. Така, време е да умрем. За пореден път. А, виж, че смачкам, бе, и остров. Няма да ме хванеш! Никога! Ха-ха-ха! Хе-хе-хе-хе! Колко съм злобен. Да. Направо. Аз съм най-злобен. Направо го прецакам. Да. Крути остров. Леле, понякога става много лагищо. Един кадър в секунда. Има лаг. Е, що е урок часа, бе? Ма добре, така хора... пишеше. Хора, това е трети епизод. Благодаря, че бяхте.